Пишеш коментар и след няколко дни получаваш призовка. Да, случва се. По-често, отколкото мислиш. Представи си, пишеш коментар под пост. Ядосан, уверен, смел зад екрана. Този е измамник. Чувстваш се недосегаем. Интернет е свободен, нали? После получаваш призовка от съда. Да, могат да те съдят за коментар във Facebook, Instagram, TikTok, навсякъде. Ако това, което си написал е невярно и вреди на нечия репутация, това е клевета. И това, че е в интернет, не те защитава. По наказателния кодекс, член 147, онлайн клеветата е същата като тази офлайн. Какво рискуваш? Глоба, наказателна отговорност и иск за обезщетение. И не, имам право на мнение не е оправдание. Какво да направиш вместо това? Провери фактите преди да пишеш. Съмняваш се за нещо? Не публикувай. А ако ситуацията вече е сериозна, говори с адвокат. Интернет не е безнаказана зона. Думите ти имат последствия. Имаш въпроси или вече си получил призовката? Свържи се с KGK Law Firm. Ще ти помогнем.